Охо, ето ги глиганите отдясно. Ей ги глиганите. Нено, ето ги бе, глиганите. Чак се запаля. Ето ги, има и черен. Има и черна. Има и бели глигани. Има и морга за ласка. Там може някакви чакове да се. Сега можехме да отстреляме 2-3 за Коледа. Охо, излизаме на магистрала. Отпред имаше жигула. Май се връщаме към цивилизацията. Това Банско ли е? Да. А? Долния край. Ние направихме някаква врътка тук. По моя GPS показва, че се въртиме в кръг. Полукръг сме. Не, извратен кръг, разбира. Елипса. Това е извратен кръг. А защото не ти работи GPS? Напротив, аз по GPS го маркирам. Сега трасирах този вход и вече мога да те върна. Мога да те върна повторно. И моя проработи. Айде, магистрала, тук е минимум 140. Аре, Вили, слизи да сложиш четвъртата скорост, че сме на магистрала.